Доктор Цветкова съм. В момента съм управител на МБАЛ Дулово от година и 8 месеца. Познавам доктор Юлиан Найденов от 37 години. Познавам го като един много сериозен и отговорен студент. Познавам го след като започнахме работа в окръжна болница Силистра, като един много отговорен лекар, с много добър опит, отворен към проблемите на здравеопазването, към пациентите, толкова всеотдаен човек, не само той, но и неговата съпруга доктор Найденова, така компетентно работят с пациентите и с толкова много хъс. Мисля, че те изцяло като семейство са отдадени на това да служат на пациента. Казвам се медицинска сестра Милка Василева. Работя от 30 години в МБАЛ Дулово. От няколко месеца съм в отделението по неврология с заведущ доктор Найденов. Познавам го и отпреди. Това е един много добър специалист, много спокоен, бих казала. Никога, по никакъв повод той не нагрубява нито пациенти, нито сестри. Работи се спокойно, винаги е бил отзивчив и разбра. Аз съм доктор Сабахатин Молов, анестезиолог-реаниматор съм в болницата, работя от 1982 година. Не съм напускал тая болница, работя с доктор Найденов от почти 30 години вече. Отгоре на това сме и със студенти с него, завършили сме заедно. За мен той е един прекрасен човек и колега, професионален лекар, който е известен с името си в целия регион тук. Предполагам, че и в родния си край, в Силистра. В отношението с хората е много толерантен, добър, човечен и колегиален, разбира се, в професията си. Всичко най-хубаво. Казвам се Марийка Георгиева Иванова. Работя от 22 години с доктор Найденов. Много добър, много човечен човек и като доктор, и като човек. Много се радва тук. Ето, виждате, и навънка има много хора. Много го търсят. Голям специалист е. Просто има душа и сърце да работи неговата си работа. Това мога да кажа.